Ей, има вакуум на вратата. Той е една машинка, де ти я дърпа. Но всъщност днеска ще гледаме Audi SQ7. Втора генерация Q7, но е първата SQ7. И когато излезна, стана страшен проблем. Всички новини гръмнаха. Леле, край! SQ-то се оказа, че е дизелово. Тогава нямаше бензин. По-късно спокойно извадиха и бензина. Но днеска ще разгледаме дали е луксозна лимузина, дали е луксозен SUV, защо да го има или да си го купиме. А за тия дет не мога да си го позволя, защото от 100 бона нагоре и е само за хора с пара. Гледайте да видите какво значи златната среда. Audi Q7 втора генерация 4M се прави малко по-удрано, но днес ще разгледаме единствено и само Audi SQ7, което се произвежда от 2016 година на една платформа с Bentley-то, с Cayenne, с Lamborghini Urus и с Touareg. Единствено и само в ета петврата форма, но тук интересното какво е златната среда. Защо интересно ли? Защото всъщност той е от класа на Mercedes GLE или както добре познатия ни стар ML или X5, но всъщност е по-голям от тех, но не се нарежда до X7 и до GLS или GLA на Mercedes. Всъщност тук се бута едно междинно положение, хем е по-ниския клас, хем е по-луксозен и по-голям. Интересното е, че няма оригинална. Какво значи оригинална? Ми не се прави в Германия, няма немска. Словакия, Русия и Индия. Е, това е, да си купиш индийско SQ. Формите са остри ръбави и тук вече ще наблегнем специално на фаровете. Като ги почнем тия фарове, понеже Audi се изложиха доста до 2010-2012 година, преди да излезе уния матрица, де всички говорят за нея, фаровете, матрицата, преди това беше трагедия. Нищо не светеше, рециклираха се постоянно тия фарове и отпред все едно свещи или все едно фаровете светат назад. Затова тия сега като ги почнаха и се почна. Имаме LED фарове, имаме Matrix LED, имаме HD Matrix LED и после имаме Laser White. И аз накрая ще го счупа този телевизор, бе. Какви са тия телевизори отпред, бе? Хубавото е, че не се крадат, не могат да ги свалят, иначе ще трябва да купуваш отпред 275-инчови телевизори да ги слагаш да светат. 20-та година излиза фейслифта и категорично е много променен, няма как да го объркате. Освен, че имаме разлика във фара, тъй като тук е прав, там е излязан, имаме разлика в предната решетка, в предните, в задните брони, в задните стопове, там стават, разбира се, LED Matrix, HD, последния на затвори вратата. Освен, че е променена външно, е променена и технологично, и на всичкото отгоре е променен вътре и кокпита. Тук започва да става интересно. При SQ7 имаме единствено и само въздушно укачване, което е адаптивно. Имаме и активна стабилизираща система. Какво означава това? Означава, че ако поръчаме динамик пакет, имаме два електромотора огромни, които контролират стабилизиращите щанги. Те регулират джипа колко да се накланя в завой и как да се накланя. Тоест, когато завивате наляво и силите го бутат надясно, те го изправят и той седи абсолютно заварен като магнит, все едно не се движи. Спирачките имаме нормални, имаме и керамика. Какво е предимството обаче на обикновените спирачки, освен че са доста по-евтини и ако не караме много спортно, зависи къде живеем и как искаме да караме, може да сложим по-малки джанти, защото джантите при SQ7 са между 20 и 22 цола. Тук имаме 22 цолова джанта с огромна гума, която на фона на тая арка не изглежда никак голяма, а в същото време е огромна. И тук разбира се, че комфорта малко намалява. Интересното обаче е, че за това, което е този джип, на фона на GLE и на фона на X5M, това е най-комфортният вариант. Ето тук имаме златна среда.
Имаме проблеми в кормилната уредба. Около 19-та година имат разни хлабини, които може би от Ауди ги коригират. Ако не са коригирани, трябва да ги видите вие. Второто, което трябва да проверите, е задължително окачването по възглавниците и по заключващите елементи да няма хлабини. Защото тези огромни джанти определено създават доста натоварване на окачването. Аз живеем в България и тук малко повечко друска. Затова, когато купувате SQ7, много е важно да я закарате в добър сервис. Ако не знаете и се чудите къде, Q-сервис ще ви свърши работа, има ги в цяла България. Какво е динамик пакета? Три основни неща, които са супер важни и аз не бих взел SQ7 без тях. Регулируеми стабилизиращи штанги, които регулират колата колко да се накланя. И сега технология номер едно за пръв път в Q. Завиващи задни колела според посоката на движение и електроен активен заден диференциал. Тук вече имаме в етоя огромен SUV имаме спортен автомобил, който може да завива много. Защото едно време постоянно помрънкахме. Чалдитата не дозавиват и бутат предницата и не са маневрени. Е, тук вече хем завиваме, хем не бутаме предницата заради диференциала, може би после ще провериме, хем имаме активно качване. Е, това вече е яко. Отваряме предния капак и направо ви подсказвам да не се чуете, не ги търсете, не залягайте. Всъщност по средата на центъра на емблемата имаме лошче, което елементарно бутаме наляво. Ето го и отварям. Едно амортисьорче, предния капак разбира се е лек. И тук виждаме и не вярваме на очите си и започваме да се радваме. Защо ли? Е, сега ще ви кажа защо даже ще дигна очилата. Радваме се, защото това е един, може би, от последните V8 дизел. И ще кажете, какво толкова? Какво толкова? Свръх економичен за това, което е и свръх бърз. С всичките нютон метри на планетата. Еми е тук, сега си викаш, ми аз си взема BMW, аз си взема Mercedes, вземи си. Имаме дизелова Х5 или Х6, обаче тя е 6 цилиндрова с 3-4 турбини, супер крехка и супер чуплива като кристал. Дрън, 80 000 кофта. Мерцедеса е здравичък, ама лабавичък, слабичък. Не има толкова силици, той е икономичничък, добре се кара, но не е бърз. И е тук имаме. Негово величество V8 TDI. Twin Turbo, 435 конски сили, 900 ньютон метра от 0 до 100, 4,8 секунди. Ограничена на 250 км в час. Обаче, кое е интересното? Интересно е, че без проблеми слагаме разни ABT тунинг дъръбъра, отива над 520 коня, после отива и над 600 коня, отива над 1000 ньютон метра и в същото време имаме камион. Сега ще ви подскажа какво се е случило и какво е интересното тук. Ще сложа очилата. Всички големи мотори с големи турбини имат турбодупка. Или викаме лагава е. Даваш газ и чакаш да тръгне. Тук обаче инженерите какво са направили? Взели са един 48 волтов двигател, мотор и са направили така, че да дава въздух преди турбините. Тоест почти лага е намален. Е, тук вече, е, това е сериозна технология, аз като ви казвам, пичове. Бате-бате, како-како, демек все едно си имаш и суперчарджър преди турбините. Само че на ток и не чакаш да ти го завърти мотора. Даваш газ, влиза въздух и колата излита. Затова обаче съм ви приготвил две много важни неща. И без тях не трябва да карате Q7 дизел, а камо ли SQ7 дизел. Това са мултиклинър за дюзите и клинър за DPF. Защото тези автомобили наистина са създадени да пътуват извън градско и по магистрала. В момента, в който го затвориш в града, това животно се запушва и не му е добре. Както знаем, натата ни е не много окей и затова е хубаво задължително през един резервуар по една добавка мултиклинър да слагате, задължително добавка за нафтата, постоянно на всеки резервуар и чатпад за DPF-а, за да може това нещо да се изчиства, защото този огромен мотор с 8 степени АЗТ в кутия, като не му даваш газ, работи до 1500 оборота, всичко се задръста, затлачва и после чади като лут и викаш, леле, това се чупи. Еми е, за това се чупи. We'll be right back.
2020 година при фейслифта какво правят? SQ7, за да могат да успокоят народа, вадат и 4 литра Twin Turbo бензин, който е 507 коня, 770 ньютон метра, 4,3 секунди от 0 до 100 бензин звяр, който след тунинга може да стигне и до 700 коня и там е вече много страшно. Хубаво е, то автомобил е скъп, да има добра сервизна история и задължително да го проверите от А до Я, преди да бъде закупен. Истината обаче, че имаме велос маче и много държиме да го чуем. Мър. Тук ще поседа малко да ти се порадвам, защото ми е ясно, че следващия модел ще бъде V6. Много ще страдаме, но такава V8-ца теди вече няма да съществува. Истински камион в истински бърз SUV. Намираме се в Фукса. Определено е различно. Нищо общо с предшественика категорично. Ама нищо. Имаме централен дигитален дисплей, който ни посреща с SQ7 Audi. Мига светка, разделение на 3. Старт енджин, разбира се keyless. И тук идва цялата информация на света. Почва да изписва абсолютно всичко. Колко часове, какво се е случило, как си карал, оборотомери, километражи, можеш да ги сменяш по какъвто начин искаш. Можеш да имаш в средата цялата навигация на света, която можеш да я пратиш и на централното дисплейче, което всъщност е все още се показва и се прибира. Не пипаш по него, нямаш тъчскрин. При фейслифта обаче имаме още два дисплея. Този централния плюс този е свален тук и имаме тук още един да пипаме по него. Километражи, дигитали. Волана е, разбира се, е мути, може да комбинираме тук, да натискаме бутони, да си говорим с колата, менюта, изгледи. Важните бутони, Drive Select, от тук вече контролираме машината. Може лифт оффроуд най-високо до 30 км в час, има оффроуд, имаме комфорт, имаме автоматичен режим, имаме динамик, имаме индивидуал, разбира се, може да си го нагласим и да си го сложиме както искаме. На мене ми харесва, разбира се, да е на комфорт. Тук имаме джойстик, който имаме задна напред, директна назад, нулева по средата и парк бутона е малко, че трябва да си изкълчиш пръста, за да го включиш. Имаме опция подгрев и отдухване на седалките, имаме вариант и масаж. Седи ми доста по-луксозна и по-плътна и добре изработена от предшественика. Все пак е SQ. Вафли, кифли, S. Имаме понякога проблеми с подглавниците да се проверяват. Айде да отидем в семейния автомобил, който аз това се чуя, бе, какви са тия 4 литра 900 ньютон метра да караш децата на детска градина. Ми хубаво, тя е бяла, ще я вземеш на жена ти и тя ще ходи на 3 км, то ще се задръсти всичко. Затова събота и неделя, некъде да избелиш кюнците. Чувствам се комфортно. Отзад ми е леко посничко и леко ощипано. Но когато го загледаш, виждаш, че има доста детайли и единственото нещо, което ти създава много лукс, е климатроник, който дори е двузонов. Само го докосваш. Това вече те напива. Не цъка дори, само пипаш. Пипаш. Имаме шторичка. Едно време имаше перденца на Байтошов Мерцедеса, ама тук ги няма. Имаме подлакътник, който не изглежда толкова луксозен и комфортен. Имаме къп холдър. И едно време в тия аудито тук излизаха някакви аптечки. Сега нищо не излиза. И сега, всъщност, изненадата. 2, 3 и отзад още 2 места да стават 7. Което вече е сериозно.
Технологиите са ясни. Понеже на ония филм, че много обичаме тия гимнастичките с кръче да отварят багажника и да го затварят, махаме така и отваряме багажника. Може и от дистанционното, може и тук от копченцето, имаме камера за задно виждане и 1900 литров багажник, като са паднали третия ред седалки. И имаме тук всичките бутончета, които управляваме седалките да се изправят, да се прибират и едно от най-яките екстри. И имаме бутон, така че да накараме задницата на SQ-то да слезе долу ниско, за да може да натовариме багажа. Ето това е предимството от предшественика. Тук вече, мили дами, затова ви казах да гледате всички епизода, за да отидете при мъжа си и да кажете: мило, много ми е важно за детето да ми купиш бяла или черна или синя SQ седмица. Задницата е по-ниска, която е свалиме от предишната Q седмица и затова много по-лесно ще товариме багажа, покупките и на детето, столчето и количката. Тук вече няма как да не се съгласи. Оп! Много е яко как се отварят тия отстрани като на яхта са. Кефи ме. Но дойде момента, който ме вълнува най-много. Да я покараме, да й дадеме газ и сега ще ви издаме на тайна. Квато ми е беличка и пухена като пуканка, е сега ще я завръва в динята и там собственика, като гледа клипа, направо ще му се до такова кота. Той е един истински маняк. Да ви кажа, аз си мислех, че бавараджиите са най-големи маняци. И те си маняци. И мерцедесаджиите. Обаче, като ауди феновете няма. Ево им правят. Значи те са от до артикули, часовничета, километражчета, обувчици, чадърче, всичко. Собственика има толкова много аудита вече, че се чуда дали да му викам господин РС или по-скоро да му викам Иван Аудито. Его. Толкова голем фен е, че ми е подарил часовник Audi Sport, пича. Ела, таванка, мерси. Маняк бе, обожава ги, обича го, то стелчици, то гумичка, то верно. Хората са го казали. Мерак с пара сега си. Влизаме в менюто в кар. В кар сетъпа и си нагласяме или ауто, или комфорт. Почваме с комфорта. Хващаме джойстика, стискаме бутона D и потегляме. Автоматична ръчна спирачка, старт-стоп система, подаваш леко и охлабва. Колата се движи изключително бавно и плавно, защото има толкова ньютон метри, знаете ли колко? Всичките. Всичките на света. Единствено и само и за бензина, и за дизела 8-степенен ZF. Чудесен, мазен, плавен, без вибрации, без шумове. Чудесен. Имаме лопатки за смяна на скоростите. Ако искаме просто да минем в спорт режим, само дърпаме лоста без да докосваме абсолютно нищо. Хоп, S1 спорт. Хоп, още един път D. Превключваме на 1300 оборота всяка предавка. В момента се намираме на 40 км в час 5. 50 км в час 6. Коя да избереме? Фейслифта или преди фейслифта? Разбира се, че фейслифта винаги е по-добрия вариант, но нямаме дизел. Затова тук ще регулираме преди или след фейслифта, не по годината и по нашия избор финансов, а по-скоро по това дали ще караме дизел или бензин. До сега това не се е случвало, но ето, за пръв път вече се случва и то в Audi. Сега ще кажете колко е икономичен. Истината е, че този автомобил средно, колкото и да подскачат абсолютно всички, харчи 10,5 на 100 км. В момента се движиме с абсолютна лекота, даже се чудиме дали не сме върнали гъста, с 120 км в час на 8-ма с 1500 оборота. Тук почти няма разход този автомобил. Той няма натоварване. А когато искаш просто да изпревариш, просто подаваш гъста. И тук е разликата между RS и S. Тоест, в S-а е златната среда. Това е златната среда, в която имаме и бързина, имаме и комфорт, имаме и практичност, може да натовариме цялото семейство и може да пътуваме без проблем. Бях абсолютно предубеден към SQ-то, и като външен вид, и като вътрешен, и като управление, но се оказа, че е много яко. Ето го завоя, в който тук динамик пакета работи.
колата не се накланя, освен ти как усещаш, че ребрата ти се забиват в борда на седалката, а колата не се помества. И с това завиване на няколко градуса на задния мост, автомобила се опитва да завие около оста си, което определено е яко. Минаваме в режим динамик. Колата има специално озвучаване в задните гарнета, така че тя да става по-шумна и вече V8-ка го чуваме. Излизаме на магистралата, даваме кикдаун и колата поема плавно. Не да ни откъсне главата и да ни стресира, както прави BMW. За секунди, разбира се, 140, но тук не усещаме, защото тя превключва на 5000 оборота. Просто летиме. Добре обешумена, комфортна, приятна. На динамик се втвърдява повече, затова истината е, че без проблеми може да карате на автоматичен режим. Или може да направите индивидуал, в който просто да си чуете и гарнетата, ако искате да ви се надува главата, но тук определено главата не се надува. Като отвориме Mobile BG, започваме от 90 000 лева и може да преминеме през 150-160 000 лева за ABT варианти, тунинговани, и освен оптика и, разбира се, и софтуерно, и достигаме до над 220 000 лева за фейслифт, почти чисто нов. И тук обаче се намесва Мосалто. През Мосалто може да си поръчате от Канада и Америка. Освен SQ7 може да поръчаме и Q7 и той хибридна. Но трябва да внимаваме, защото между Канада и Америка има разлика, някои модели от Q7 ги няма. Но ще направим отделно предаване само за Q7, защото определено SQ7 не е обикновената Q7, колкото и да ни се иска. Сега обаче ми става по-интересно, защото идва време за поляната. Така, минаваме на Allroad и завиваме в кълта. Бялата пуканка малко ще изцапаме рокличката. Изчакваме леко да се подигнеме. Много ме кефи, имаме контрол, показва ни градусите. Къде се намираме? 2 градуса наклон, 3 градуса наклон и най-важното, задържаме бутона ESP. Един път като го натиснеме, изключваме тракшън контрола, а като го задържиме, изключваме абсолютно всичко. И вика, че става страшно да се оправиш. И почваме да се оправим. Икахо! Тук вече от Audi са се постарали и задния диференциал прави така, че задницата става доста по-живичка и това, което имахме преди от Audi, вече да бутаме предницата ни липсва. И почваме с забавлението. Кем? Виж как тръгва задница. С лекота. Стана си забавно. И вече можеш да се забавляваш. Къде е ключа от бараката? Всъщност, Subaru STI направиха VRX, за да може да е по-меко и по-адекватно и по-допустимо. И Mitsubishi направиха Rally Art, за да не караш Evo 10. Audi направиха SQ7. Всичко е супер. Аз почвам да се забавлявам. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Bichka.com, Facebook, Instagram, YouTube. И тук даже ще сложим един хаштаг. Луксозничко ми е. Газарика си е. Истината е, че
повече ми харесва като усещане и как се чувствам вътре, отколкото на външен вид. Но това вече е до вкус. Ти от Audi ще ме обезглавят и ще ме убият. Идеята е, че колкото повече време прекарвам с него, малко е като с BMW-то. Почвам все повече да го харесвам. Но това е единствената техника, която може да избереме от всичките конкуренти, която е наистина в златната среда. Но да не забравяме, това не е обикновена Q7, а това е SQ7 и е за хора с финансова възможност, което могат да си го позволят, да закараш много бързо децата до градината, да пътуваш мега луксозно и да си позволиш да го забиеш в кълта и на поляната, защото после някой трябва да го измие. И все пак да не забравяме, един от последните динозаври, V8 TDI. Много е важно, като си купиш техника, да си я ползваш по предназначение. Като си имаш джип, малко трябва да дадеш газ, нека и да си го накаляш. Нали? Малко се е понамятала. Леле, мале! Леле! Има тиня, не е къд да нема. Ама в крайна сметка, нема такъв кеф. С активния заден диференциал нещата стават е така. Постоянно си на дрифта.